Ти почти не отиваш И в здравейте лавата в хора, него. аз съм Мишока и тук до мене Змейсо. Що? Сега ще правим лампички, не тъскаш тази друга. Какво каза, че не съм ходил? Къде не съм ходил почти? Не ходя много в Недъра, смисъл. Как да не ходим? Аз бях повече от тебе и ма стреляха дори. Да бе, ясно, обаче ти не ходим много към лавата. Смисъл... За какво да ходя? Защото там няма нищо. Има доста. Например, Там се спалва твоето близо. аз що не виждам близо? Аз да си обикновен. Чакай, трябва да оставя важните неща. Ти къде си, бе? Аз стям към мината долу да слизам да. Значи тук не дей бара нищо, защото тук съм си... Той са моите айтами. Просто съм си ги оставил. Айде да ходим заедно в той. Нали искаш да ти намеря той? Нали искаш да ти намеря той как беше? Айрон? Да. Не Айрон. Другото. Раутите? Да. Те са се респаунали отдавна, тъй че. Ще ти. Аз отивам за Айрон. Айде да ходим. Аз съм вече в пещерата, тъй че. Аре идвай в Недъра, бе, после ще си търсиш там неща. Човек, в Недъра като отида, какво ще направи? Смисъл, аз съм само с две кирки, това е. Които даже не са такова. Значи аз си вземам айтемите. Не. Вземам само пшеница. Усмивката! Шет крипър. Шет гръмна крипър! Усмивката! Но, за радост запълних дупката. О, майкото, какво ще избиване ще има. Шит! Аре, чистата ферма замина си. Глей. Крачи замина, човек. Запуши дупката. Няма как. С блокове. Не, бе, почти нищо не е избягало. Освен всичко. Нищо не е избягало! Ето, ако щеш, вярвай. Не бе смисъл от самите огради. Басе на един хил. Човек, гледай колко ми даде 7 месо. Бас тъпото. Фак. Аз ще го правя. Ай, мърдай, бе. Мърдай, бе, ей, къде бегаш, бе? Гледай. Какво стана, бе? Умря ли, бе? Ари, чоркайца, бе. Елай го, прей, помогни ми. С какво? Аз нямам нищо. С нещо. Като нямам нищо, как да ти помогна?
Всичко избяга навън. Аз всичко го избягам. Не, вътре. Едната е вътре. Какво ще кажеш да почнем нова поредица? Какво ще кажеш ние? Тук много се разихме. Изчакайте малко. Да, това вече не ми трябва. Това. Аз оправих всичко. Ти къде си? Размесо. Казах ти току-що. Пещерата? Гледай да не се загубиш. Аз да дойда ли? А? Може ли да търсиш айрона? Окей. Чай само да видя имам ли кирки. Да. Я имам. Да, пап. Аз вече имам 11 айрон. Ако искаш, аз да дойда да ми го дадеш да го изпика в печката и после пак идвам. Ще го оставя в честа. Ето, тук честа. Ти къде си? Ти до вода ли си? Значи се е изгубил. Не съм. Не ти виждам името. Виждам аз. Виждам си факлите където. Аз ще търся такова. Какво беше? Аз твоето име пък го виждам. Аз не го виждам. Ето това, виждам това. Виждам ти името. Той не трябва. Аз ще търся такова. Здрасти. Какво ще търсиш? Имаш ли факли? Да. Може ли? Не зомби мога. зад тебе. Не мога. Уби го. Аре, уби го, е! Чакай, аз съм далеко. Ей! Аз съм далеко. Далеко си. Имаш ли факли? Да, имам. Ще метнеш ли? Не мога, ще метна всичките. А не, на мен ми трябват. Отбаш се. Ако искаш. Ето айран, да ти го копам ли? Копай на го. Чакай, на мен ми трябва като за една броня. Зомби. За мен не е проблем. Човек, ще вървиш след мен. Не знам. Лапис над главата ми. Ела, ето тук на къде гледа. О, отдръпни с скелет. Ще има. Аре, всичко с рутина. Това не е проблем. Ма чувам скелет. Аз вървя за тебе с камъна. Ако те почне да те удря, аз идвам и го удря. О, тук нагоре има нещо. Ти внимай да не се загубим. Не. Аз търся диаманти. Аз знам къде съм. Айрон, точно, добре. Ще го изкопаем. Крипър. Шит. Всичко падна. Тук всичко е флайна. Майко, колко айран намерих. Не, той е моя, махни се, бе! Абе, човек! Махни се! Нали че искаш аз да ти събирам също? Ама после ти на мен ли ще го даш? Добре, няма го дам. Благодаря, че ме го събираш, човек. Ние имаме толкова много айран. За какво да не ти го дам?
Имаш ли още? Аз имам 24 вече, айде ти спи. Чакай, давай го. Да отида да го изпека. Ти копай, ти гледай за такива. За кол? Не. Да, взимай кол и взимай такова. Кол за печката. Да, и взимай, чай, аз не забравих, къде сме тръгнали. Къде тръгнахме? Ей, тук нагоре. Цък. Взимай такова. Търси диаманти. Човек, то по пътя ще търся, смисъл. Аз имам 6 кол, то е достатъчно. Да, човек. Зад мене ли си? Близо до тебе. Ето ма. Не сме си изгубили. Фак. Аре бе. Е тук някъде трябва да е той. Да, е тук някъде. Да, е тук. Виждам го. И сега ще изпечем айрона. Най-накрая пак ще имам бронз. И повече аз ще влизам по-малко в недъра. И по-малко ще съм от тая кара и лава. Просто влизай в недъра, както си влизаш. Фак. Просто влизай в недъра. Слагай такива торчи, защото аз нямам. Не, точно. Слагай. Влизай в недъра просто с мене. Тук има между другото едно лапис тъйче. Остави го. Да, О, чакай. Да направя лапис блок. Тук ще го сложа. Ко? Аре да копаем още тунели, искаш ли? Ние вече намерихме мината и че за какво не са тунели, смисъл. Ами аз ще правя, че като не искаш направи. Оф, аз ще правя, защото ми е досадно само ето да стоим. Аз съм в тъс. Ей тук, аз съм ей тук. Човек, какво си направил, бе? Взел ли си айрона? Взех малко айрон. Остави го в чест. Не, чакай. Не вече си Да. направя работи. Добре. Чакай, аз тук някаква работи. Първо почвам с брони, защото... Така. Копай кола, ако намериш, защото... Ще ни... Трябва кол. Така си имам вече... Айрон кирка. Да. Трябва, аз вече няма да умря. Обещавам се, че няма да умря в този сервер, защото е много тъп. Кое е тъпо, е? Да умреш, в смисъл айтемите да изчезват. Но всъщност това е духа на Майнкрафт по един или друг начин. В смисъл като умреш... И хора, това беше всичко от нас. За нови харесал клипа и чао!